аз съм Ема и както сте разбрали от заглавието, утре пътувам за лагер в Кранево. И ще започнем да ми от днеска, т.е. клипчето от почивката ми днеска, само защото трябва да си купувам някои неща и нали ще ви е интересно. Но преди това трябва да си покачва куфара. Това са ми нещата за там. Нека да ви покажа. Това ми е раничката, в която ще се разхождам. Тук имам мокри кърпи, за дезинфектант за ръце и кърпички. Нека да вземете тук. Тук ми е плажната кърпа, пижамата и дрехите, които ми трябват. Тук съм си сложила торбите ми за пране. На сестричето ми с нещата. И вътре какво съм си сложила? Тук съм си сложила парфюма ми, пастата ми за зъби, дезодоранта ми, джуси бомбове, джуси бомб, още един джуси бомб и още един. И също съм си сложила, също съм си сложила още един гланц на есенс. Сложила съм си, сложила съм си още един гланц и сложила съм си 2 ластика и също, и това съм си взела. Мама ми сложи също за всеки случай, ако там няма такова за комари, да се слага в контакта, за да не те хапат комарите, докато спиш през вечер, през нощта. Един несесер, вътре съм си сложила бочко за против ухапване на насекоми, кремче след ухапване и още едно спрече против насекоми. Имам крем за след слънце, след слънце. Имам крем за против изгаряния и още едно кремче против изгаряния. Кърпите забавя, защото в списъка пише, че нямаше. Са ми обувките, просто не мога да извадя. И това е каквото ми е в куфара. И също мама ми каза, че сложа книга от списъка, което аз разбира се не искам, защото вижте колко ми е дълъг списък. На което дете му се чете толкова много книги през лятото. Че трябва. И сега си избера една книга от тук. И ще си взема българските народни приказки от Ангел Караличев, защото чела и са много малки, затова сега ги взимам. Трябва да измисля къде да ги сложа. Имам чувство, че ще бъде добро място. Ето тук, так му се събира. Так му се сетих. Не ви показах какво нося в раницата ми. Тази раница ми е храна за изпът. И тук ми е шишето, просто трябва да го напълня. Ето, мама ми купи от магазина тези хипота и едни соленки.
които съм ги пробвала и са много вкусни и затова сигурно ми ги е взела. Джоб имам още ни кърпички и още ни мокри кърпи. Също си взех кремче. Мисля, че сам да проверя. За устни. И имам 2 бомбона тук. Там да си прибера нещата. Ето това ми е портмонето, което мама ми даде, защото моето е много голямо и сега ще ви го покажа колко е голямо моето. И ето вижте го. И мама каза, че е по-добра идея да взема по-малко и затова я послушах и ми даде друго, разбира се. Само да. Ето го. Да го отворя. Тук ти стоят нормално кредитните карти, обаче аз разбира се нямам кредитна карта още. Така че този джоб не го използвам. Съжалявам. Тук съм си сложила стотинки, просто не се виждат. И левове, разбира се. Тук тук съм си сложила. Тук пак е за кредитни карти, затова и тук нищо не съм си сложила. И тук са ми парите. Джобните, т.е. Които са 45. Тоест, на мен не ми трябва тези, защото сега ще ги изхарча, нали, за гребени и за такива неща. А пък, ето тези пари в плика с 180 и тя ги дава на госпожата ми и тя ми дава по 30 лева на ден. Така разбрах поне. И да. Ми е мръсен телефона и ще го изчиста с екрана на телефона ми е много мръсен. Защото, забравих да го изчиста днеска сутринта. Ето сега ще го изчиста с тези кърпички. Обожавам тази част. Това се Mission Accomplished. Сега. Малко трябва да си оправя ето тук. Вижте го само. Кочина. Голяма кочина. Като чакам. Отивам да ги изхвърля. Да се седи тук. Сега тръгваме на магазина, ще се видим там.
Да, върнах се вкъщи и както видяхте си купих тези неща. Да ви покажа по-близо. Купих си гребен. Душгел и шампуан за коса. Купих си къси чорапи, защото нямам. Имам, обаче са много стари. И една четка за зъби, която сега ще я отворя, ще я сложа в несесера. Хора, сега се разделям в вас, ще се видим утре. Здравейте, хора, днеска е сутрин вече. И е 7:50 някъде. Сега ще трябва да се обличам и скоро ще тръгваме към стадионът. И сам да ви покажа аз какво ще се облека днеска. След това и сега ще избера някоя тениска. Тази ще взема, защото най-много е отива. Хора, мога само да ви дам снимките, които са направени на мен, защото ни дах само 20 минути на телефона. Ето ките.